Голям Беглик е язовир в Западните Родопи, в землището на община Батак. Той е специално място за риболов, защото в него има оклей, бабушка, черноперка, речен кефал, шаран, кустур, речна пастърва. По обиколните пътища може да стигнете до там, като на самия му бряг има места за палатки, за къмпингуване и може да почивате и да спортувате заедно с семействата си и приятели.